Платформа YouTube свали днес клипа на 14-годишната дъщеря на фолк-певеца Орхан Мурад Сузанита. Музиката му се оказа крадена. Световно известни музиканти написали оригиналната мелодия и то за молитва на бахейската вяра. Как сексуалното съдържание на българския клип предизвика международен скандал, разказва Стоян Георгиев. О Боже славен и свещен, о Боже милостив и добър, освободи ни от трудностите чрез Твоята милост и доброжелание. Това е текстът на сакралната молитва от бахайската вяра, превърната в песен от австрийския цигулар и диригент Биджан Кадем Исак. А това е музикалният дебют на 14-годишната дъщеря на Орхан Мурад Сузанита. Продуцент на свещената за бахайската общност песен е американецът Том Прайс. Откриваме го в Австралия по скайп. Точно този запис аз направих през 1991 година. И когато ми изпратиха това видео в YouTube, аз го пуснах и тя пееше точно същата мелодия. Но не само това. А те бяха използвали моя запис, който продуцирах през 1991 година и тази музика вървеше на фона му. В този клип можете да чуете моя оригинален запис. Така че това видео в YouTube е откраднало две неща. Продукцията, която аз направих през 1991 година и песента, която професор Казем Исак е написал. Да вземеш такава сакрална религиозна песен и да сложиш сексуално съдържание в нея, беше много изненадващо за мен. Аз постоянно си намирам и си търся в интернет най-различни инструментали. Даже имам и непубликувани песни с още инструментали от интернет. Ако не свалят песента, ще заведем дело на момента. Не, песента няма да бъде спряна. Тук става въпрос за едно семпълче от два такта, което Сузи там и нейните приятелчета са взели и почнали да импровизират отгоре. И не е вярно това, което каза господина, че тя пее същата мелодия. Най-голямата видеоплатформа в света, YouTube, призна плагиатството и днес свали клипа на Сузанита от мрежата.